Комбинация телевизор, лаптоп и хладилник печели. Комбинация телефон, таблет, камера и Комбинация телевизор, лаптоп и хладилник печели. Комбинация телефон, таблет, камера и печка печели. Да, сега в Техномаркет всяка комбинация на няколко уреда от различни категории печели моментална отстъпка. Абсолютно всички комбинации печелят. Затова свикайте приятели, съседи и колеги и направете дълъг списък. Повече подробности в нашия уебсайт. Техномаркет представя Samsung Galaxy J6 с 5,6-инчов HD дисплей с реално живи цветове. Правете мега яки снимки с 8 мегапиксела селфи камера и 13 задна след светкавица с функция лицево разпознаване и пръстов отпечатък за двойна защита. Сега на промоционална цена 489 лева от Техномаркет. Коледата прави всички по-добри, дори нашите цени. Възползвайте се от страхотните ни предложения в по-голямата ни празнична брошура. Подарете желания подарък. Разгледайте брошурата ни и онлайн на technomarkets.bg. Технологии. Техномаркет и Sony представят невероятен 50-инчов 3D смарт телевизор само за 1699 лева. С процесор Sony X Reality Pro за детайлно и реалистично изображение с технология Clear Audio Plus и безжично свързване с вашия таблет и смартфон. Техномаркет. Стремеж. Коледата прави всички по-добри, дори и нашите цени. Възползвайте се от страхотните ни предложения от празничната брошура. Разгледайте всички оферти и в мобилното ни приложение или на Техномаркет.bg. Подарете желания подарък на своето семейство и любим човек. Техномаркет ви пожелава светли празници и щастлива нова година. Уважаеми клиенти, магазини Техномаркет работят за всички, с и без сертификат. Заповядайте! Сезонът на подаръците идва с пълна сила. Запознайте се с Lenovo C2 Power, практичен 4G смартфон с супер издръжлива батерия и 4-ядрен процесор. Само си изберете бял или черен. Вземете повече от празниците с Lenovo и Техномаркет. Съвършенни изработки и изящно сливане на техника с изкуство. Красив метален корпус в комбинация с стъкло и иновативен извит Super AMOLED дисплей. Функционален и интуитивен. Той следва всяко твое движение. Това е премиум смартфона Samsung Galaxy S6 Edge. Сега на атрактивна цена от 879 лева. Само в Техномаркет. Най-голямата верига за черна и бяла техника в България, Техномаркет, отвори врати на новия си модернизиран магазин в мола в София. В сърцето на града, Техномаркет вече е на 2 етажа. За своите клиенти, Техномаркет вече предлага в обекта, освен дребна бяла техника, IT, гейминг, телевизори, аксесуари и продукти за хоби, но и голямо разнообразие от уреди като перални, сушилни, хладилници, миялни, климатици, бойлери и много други. Клиентите ще намерят световни лидери на винаги добри цени. Заповядайте в Техномаркет, в мола в София на ниво -1. Празниците продължават в Техномаркет. Сега смартфонът Lenovo S850 ви предлага голям 5-инчов дисплей, бърз 4-ядрен процесор, 16 ГБ RAM и застраховка Mobileo на цена от само 399 лева. Изберете си бял или син и ще получите и 9-месечна застрахователна защита срещу кражба, грабеж и случай на пълна повреда. Техномаркет. Сезонът на подаръците идва с пълна сила. В Техномаркет ви чака Lenovo A5000. Практичен телефон с 5-инчов IPS дисплей, 4-ядрен процесор и супер батерия с 4000 мАч. Всичко това на страхотната цена от само 269 лева. Само си изберете бял или черен. Весели празници с Техномаркет!
Още едно супер модерно предложение от Philips и Техномаркет. Изключително тънък Full HD смарт телевизор с вграден Wi-Fi, бърз процесор и кристален LED образ с технологията Pixel Plus, както и Android 5 Lollipop. Два размера, 32 и 40 инча, сега на страхотни цени. Разбира се, само в Техномаркет. Това лято в Техномаркет ви чака елегантния Lenovo Vibe S1 с дизайн, който ви отличава сред останалите. Lenovo Vibe S1 е стилен смартфон с две сим карти, Full HD дисплей, 8-ядрен процесор и уникална двойна предна камера за страхотни селфита. Изберете между версия Vibe S1 за 459 лева и версия Vibe S1 Lite за 359 лева. Само в Техномаркет. Техномаркет представя Lenovo IdeaPad 320. Комбинира модерен дизайн, впечатляваща производителност и изобилие от дисково пространство. С инсталиран Windows 10 Home за бърза и сигурна работа. Избери сив, червен или син. Сега заедно с раница и мишка на промоционална цена 799 лева. От Техномаркет. Възползвайте се от най-големите намаления за годината в Техномаркет. Над 2000 артикула с до 50% намаление във всички категории. Телевизори, телефони, лаптопи, таблети, печки, перални, хладилници, дребнотяла техника и стоки за дома. Треска за техника в Техномаркет от 29 март до 2 април. Побързайте! Коледата прави всички по-добри, дори и нашите цени. Възползвайте се от празничните предложения на Техномаркет и подарете желания подарък на своето семейство и любим човек. Изберете OLED телевизори LG, вашият прозорец към един ярък нов свят. Насладете се на красотата на самоосветяващите се пиксели на LG OLED. Дълбоките тъмни тонове за ясен контраст при всяка светлина. Динамично съпоставяне на тоновете за брилянтна картина с звук. Сякаш сте в сцената. Купете OLED телевизори LG само сега на топ цени и на изплащане без оскъпяване с TBI Bank от Техномаркет. Ти помпи скъпи ли? Даниелко, вталил си се нещо? На баба Тинче се развали фурната и аз... Имаш късмет. Имам точния човек. Консултант Техномаркет. Изберете уреди за готвене Philips. С умния ерфрайер готвите с горещ въздух вместо с мазнина. Храната става хрупкава отвън и сочна отвътре. Печете, пържите и пригответе десерти по-здравословни от всякога. И Moldy Cooker с 16 програми за готвене под налягане за домашно приготвена храна с вкус от едно време за нула време. Купете уреди Philips сега на промоцени и на изплащане без оскъпяване с банка ДСК от Техномаркет. Виж, Добре. новата ни дигитална брошура с още повече оферти за по-лесно и удобно пазаруване онлайн и в магазините ни. Техномаркет представя Samsung Galaxy A35 5G готин отвън и отвътре. Създавай кадри, които си струва да споделиш с 50 мегапикселовата му камера. Отключи мощността на 8-ядрения процесор с усъвършенствани графичен и невронен процесор, които превръщат игрите, стриминга и работата в истинско удоволствие. Купи само сега Samsung Galaxy A35 и Samsung Galaxy A15 на топ цени и на изплащане без оскъпяване от Техномаркет.